Дали господин Василев има основания за така апокалиптични икономически последици от това, което става в Украйна? Защото зърнената реколта ще си бъде добра или лоша, независимо от това кой е на власт. Но това е друга тема. Е, има екстремни такива варианти на гражданска война, на битки навсякъде, нали, които евентуално могат да застрашат, но към дадения момент това е малко вероятно, нито от гледна точка на снабдяването с газ, ни от гледна точка на зърнените. Добре. Сега, вчера зрителите може би си спомнят, че в това студио гост беше посланникът на Полша Леше Хенсел и спорихме за това дали споразумението от петък е било подписано от руския представител. Ето го, това е факсимилето, което беше разпространено в социалните мрежи. Лично аз го взех от Twitter. Тук е подписа на вече бившият президент Янукович, Кличко и другите лидери на опозицията. Това е подписа на полският външен министър Шикорски, до него е на Штайнмайер, германският външен министър. Това е на Лоран Фабиус подписа. И сега, големият въпрос е защо тук няма подписа на омбудсмана на Русия, който беше специален пратеник. Той се казва Владимир Лукин. Явно, че когато един посланник казва, че този документ е бил подписан от руската страна, той не лъже. Това е явно вярно, господин Василев. Посланникът знае най-добре. Въпросът е защо този документ, това факсимиле е изтекло в социалните мрежи. Дали то не показва, че Москва е започнала да действа още в петък и е бил разпространен такъв един документ, който вече днес виждаме как пропагандно се е променила позицията на Москва и на Кремъл. Мен ми е трудно да взема отношение, защото това, което знам от информационните агенции, че Лукин не го е подписал. Но вярвам и на другите източници, които твърдят, и те са много сериозни източници, че това е подписано. Всъщност, ние вече сме в активна и много гореща фаза на информационна война. В тази информационна война се използват всякакви средства, включително и такива ситуации, тъй като очевидно този документ, подписан от Владимир Лукин, би поставил правителството в Русия и Кремъл в трудната ситуация да обяснява пред руската общественост, защо от една страна се подписва това споразумение, а от друга страна върви тая канонада информационно срещу Европейския съюз, започва да се нагнетяват изключително недопустими в един цивилизован диалог. Нали чухте какво каза външният министър преди малко? Ние го пуснахме. Външният министър на Русия. Той казва, те са какви? На бандитите. Бандитите, които са на власт. Да, виждате ли, това е проблема и той е много сериозен. Украина може да си възстанови някакви баланси, икономически, финанси. Там парите могат да помогнат. Но тези големи рани и бръзди, които се в момента се изграждат между руския и украинския народ и тези, които живеят в Украина и те, които живеят в Русия, защото не всички са руснаци и украинци, ето тази отговорност политиците като че ли подценяват, защото Русия използва и официалните лица използват абсолютно недопустими термини, за да охарактеризират протестиращите като бандити, като нацисти, като терористи. Всички са полицаи. Едновременно твърдяха, че това всичко е дело на световния еврейски заговор и в същото време са неонацисти или нацисти. Тези тежки думи след това много трудно за тях може човек да намери. Политиците ще се срещнат, европейски политици. Най-накрая ще намерят някакво решение, защото открити и горещи форми на война не са в интерес на никой, най-малкото на Русия. Но тези бръзди, това съзнание остава да стои в тези хора. И от приятелски, братски народи, те ще станат врагове. А ако това е целта на хората в Москва или на тези, които са екстремисти в Киев и на тези крайни форми, не само в Киев и въобще по районите на Москва, то очевидно това е доста тежък сценарий и нова отговорност, която те би трябвало да понесат. Беше активизирана много силно пропагандата. Нали? Забелязвате и в София, как има едно толкова проруско, прокремълско говорене, което впечатлява и стъписва.
Много интересен штрих днес. Ние имаме след това материал за пресконференцията на лидера на партията на европейските социалисти и на БСП Сергей Станишев, който в пресконференцията говориш за всичко, за наркотици, за ГЕРБ, за Бойко Борисов и така нататък. Една дума не беше казана от Сергей Станишев за това, което става в Украйна. Той всъщност каза няколко думи преди няколко дена, в които се обяви против санкциите. Това беше в Брюксел. Да, това беше в Брюксел точно. И той там говореше преди цялата тази смяна. Това, ако не се лъжа, беше в петък или в събота. На социалистите и не само социалистите, много хора в България изпитват изключителна трудност да осъзнаят обстоятелството, че в Украйна Русия и Евросъюза си противостоят. И в битността ни на членове на Евросъюза ние трябва да вземем позиция, която обективно е срещу Русия. В техната вътрешна ценностна система е невъзможно или поне трудно да поемат критично отношение към Русия или да осъзнаят някакъв интерес като български, независимо от руски интерес. Защото всеки си дава така отчет, че в условията на конфронтация Южен поток не може да стане, енергийните проекти не могат да станат, ще бъдат форсирани плановете за енергийна независимост и отделяне от всички тези икономически потоци. Бизнес проектите с Русия не могат да станат. Ето вие виждате, стана едно изключително невъзможно за обяснение на нормалния човек нещо. Булгартабак при цялата тая канонада срещу офшорките, тя в момента е прехвърлена на офшорка, като всеки в бизнеса знае, че просто КТБ и ВТБ изиграха ролята на междинен така. И сега това е в една неизвестна офшорка. И това е стратегическо предприятие. Добре, за да се върнем на Украйна. Ние видяхме днес, трябва там да пристигне представител на Американското финансово министерство и Международния валутен фонд казва, няма да дадем нищо не само защото няма правителство, а и защото няма реформи. А в същото време пък русаците дават едни 15 милиона долара, които изобщо не са достатъчни. Кой в тази разделена страна може да си позволи да прави реформи? Или веднага ще скочат всички и ще кажат, искаме Украинската съветска социалистическа република? Не е съвсем сигурно, че всички. Първо, защото самата страна е в толкова тежка криза, която всички осъзнават. Сега не може да очакваме, че тези хора в масов порядък очакват някой да налее огромни пари. Философията е различна. Примерно, философията на Москва да даде те 15 милиарда, или поне да ги обещаеш, защото тя реално е дала много по-малко, е, че влизайки в дълг, след това този дълг може да се конвертира в активи и в собственост. Затова на нея ни трябва детайлно разписан план нито за реформи, нито програма за управление, нито как се връщат парите. Нещата са прости, един дълг, след това се преоформи. Международния валутен фонд и Европейския съюз търси дългосрочно решение, т.е. не да даде риба на японския, да го научи да лови риба. На украинския народ. На украинския народ. В този смисъл това нещо е по-трудно за постигане, но решаването на проблема с Украйна няма как да мине през един бърз етап на наливане на някаква ликвидност. Защото без подобна ликвидност Украйна не може да си обслужва външните заеми, т.е. елементарните външни потребности. Освен това, виждате, вътре в страната няма достатъчно ликвидност, има доста банки, които започнаха да оперират на границата на така на дефолта, и то не заради друго, а защото просто няма парична маса. Гривната все пак трябва да се стабилизира, защото в режим на свободно падане това не само ще дискредитира протестиращите, защото тогава вече бъде трудно да се обяснява. Ето, ние имахме худа-бедна, да. Имахме дори Янукович лош, корумпиран, но той все пак имаше нещо, а сега всички падаме надолу. Това, разбира се, революционен ентусиазъм може да издържи няколко месеца, известно време, но не може да бъде безграничен. Затова е архи-необходимо и важно бързо да се направи правителство, изобщо да се влезне в демократичен процес. И тук е голямата опасност на
на ескалацията, съзнателното нагнетяване на напрежението, от което виждаме в момента. Е, нали? Чухме въпроса, се... какво казва. Много е интересно какво са си говорили с нощи Оланд и Путин, защото Оланд му е казал, че трябва общи руско-европейски усилия, за да се стабилизира икономически Украина, което ми е малко съмнително как ще стане. Всички сценарии, най-лошия сценарий е устойчивата и продължаваща криза, т.е. липса на решение, при което и Европейския съюз се мъчи да помогне по някакъв начин, но Русия, понеже разполага с много голяма негативна сила, тя пречи на този процес. Не е ли постоянно в ролята на обиденият Русия? Вижте какво става в Сирия. Вижте сега какво става в Украина. Ние няколко пъти казахме в това студио, че не може Путин да си позволи да подкрепя, Соломон Паси го каза, не може да подкрепя едновременно двама диктатори, Асад и Янукович. Наистина Янукович изчезна. Не, тя може да си позволи как тя го прави. И те не са първите диктатори, но и последните. Проблема е, че когато тя си постави цели, които са нереалистични и които след това е карат сама да се чувства неудовлетворена от това, че целите не могат да бъдат постигнати, и тогава започва да се лута между двата комплекса. Единия за свръхзначимостта, за величието си, и другата за нейната неувереност, че света е... И за нейната икономическа тежест. Да. Защото в крайна сметка някой трябва да плати, както казвате. Дори за да се намери в момента ликвидност в Украина. Много благодаря. Безкрайен разговор. Илиян Василев, енергиен експерт и бивш посланник на България в Русия.